Кучека се казва Марта, всичко по 8. Само за Гарвана, за най-мощния голобар. Наша шампионе, още куп пари за Гарвана. От Георги за Иван, от Георги за Иван. За Иван шампиона от Георги. Колеги, всичко е по 8. Гачо, подаря от... Внимание! Гарвана кани всички голобари да заповядат на данцинга при него. Умолиме гълъби е сурнаса! Умолиме гълъби е сурнаса! Умолиме гълъби е сурнаса! Умолиме гълъби е сурнаса! Още 10 очи! Още на пара! Да продължава! Само за Гарвана, за най-добрия! Още на голяма пара от Гарвана! Ако обича Боян да заповяда и той. Наказателя казва така Гарвана, да дойдат всички голобари. Наказателя казва всички голобари на данцинга. Колеги! Пристигат 20 точки от Галин Боса. От Галин Боса, Кичека да продължава за всички голобари. Сега, умалиме гълъби е сурнаса. Умалиме гълъби е сурнаса. Ако обича, брата на Гарвана да дойде. Внимание, Батянио! Малко внимание! Искам нещо оригинално. Внимание, още 5 точки. На Базура Гарвана специално. Оригинално. Али да продължава за Гарвана шампиона. От чичото от гайдата за Гарвана. Продължаваме Кабазура оригинална за Гарвана. Кючека Гарван! Айде! Отнасено още пари за Гарвана шампиона. Кичека да продължава. За наказателя! Внимание! От чичото от гайдата за шампиона! Кючека Соло Барбани! Мандо да дойде тук на данцинга! Мандо! Брата на Гарвана да дойде! Брата на Гарвана! Соло! Даниел да дойде на данцинга, също така брата на Гарвана, всички там от компанията, всички голобари да дойдат тук на данцинга. Наказателя ги вика, наказателя! Внимание, също така Владо да дойде, Владо! Шампионе! Айде! Искам нещо оригинално. Внимание, още 5 точки. На Базура Гарвана специално. Оригинално. Али да продължава за Гарвана шампиона. От чичото от гайдата за Гарвана. Продължаваме Кабазура оригинална за Гарвана. Кючека Гарван! Айде! Отнасено още пари за Гарвана шампиона. Кичека да продължава. За наказателя! Внимание! От чичото от гайдата за шампиона! Кючека Гарван! Соло Барбани! Мандо да дойде тук на данцинга! Мандо! Брата на Гарвана да дойде! Брата на Гарвана! Умолиме гълъби е сурнаса! Умолиме гълъби е сурнаса! Умолиме гълъби е сурнаса! Умолиме гълъби! Айде болка! Ало оркестъра! Само за Гарвана! И още на пара! Кючека продължава за Гарвана! Още пари за Гарвана да продължава! Али за Гарвана, Кичека да продължава! И така поздрави от Гарвана! Наша шампионе! Още куп пари за Гарвана!
От Георги за Иван. От Георги за Иван. За Иван шампиона от Георги. Колеги, Още пари от Злато. Давидко да продължава кичека. От Божидар още пари. За най-добрия майстор. Кичека да продължава. Още пари от Мария. 200 лева. още 10 точки от Сашо Перушница. Кичека продължава самичко. Ало оркестъра. И още пари. Кичека да продължава. Добре, колеги. Радан Секиро подарява сумата 100 лева. Сестрата подарява 100 лева Секиро Рада. Утре Секиро Мациганчо. И най-ма. И още на пара. Кичека да продължава. Също така Владо да дойде. Владо, шампионе. Айде! Шоу! Поздрави за група Тигри! Внимание! Бърза да дойде, бърза! Поздрави от наказателя, от Гарвана за Димитър Бербатов, казва Кичека да продължава. Хайде, шампиони! Още пари от Баясен. От Баясен. Още пари Кичека да продължава. Яшаве Гарване! Поздрави специално за Гарвана! Кичека да продължава! За Нацо, за Гарвана! Айде, шампиони! Айде, Гарвана! Ако обича Кирчо да му и хорото. Кирчо! Мирчо да води, Мирчо! Още пари! Внимание! Гарвана да дойде, Гарвана! Още поздрави от Салито! За Запрян Кеш специално!